Добър добър за стандартите, според мен на български футбол. И двата отбора се опитаха да спечелят двубоя. И двата отбора имаха своите положения. Ние нашите, те тяхните. Може би и двата отбора първото повреме играхме малко по-така. Не толкова активни, не толкова искащи да създаваме положения. Въпреки че ние създадохме нашите положения, може би трябваше да вкараме на от тях. Но мисля, че с оглед на матча, двата отбора заслужено си поделят по една точка и поздравявам нашите момчета и от нашия отбор, че старахме, играхме и мисля, че с всеки матч трябва да показваме това желание и да подобряваме още повече нещата, за да може да играем по-добър футбол. Това е нашата идея. Това искаме. Как се чувства заедно с Иван Иванов? Изиграхте пълни 90 минути. Ами, вижте, Званката, ние се познаваме още от деца в ЦСКА. Сме играли, може би 14 годишна възраст се познаваме. Вече годините ни разделиха след мъжки отбор на ЦСКА, кой е по чужбина, кой е напред-назад. Мисля, че се видях, че дори без да сме играли 7-8 години заедно, ако сме били навънка, си паснахме и нямаме проблем. Поне така мисля, че изглеждаше. Докъде може да стигне Берой през този сезон? Ами нашите амбиции, нашите цели са големи и искаме да надграждаме, искаме да развиваме отбора, да развиваме всеки един лично и по-отделно и по този начин може да градим и по-добър отбор. Целите са ни високи и искаме да взимаме максимум всеки един матч, колкото и клиширно звучи. Целта ни е да градим отбор, да изграждаме всеки един матч, да играем по-добре, да се учим на това, което иска треньора от нас да изпълняваме по най-добрия начин. Да се раздаваме, да правим добър отбор, добър колектив и да можем да сме конкурентно способни на големите отбори. Имам предвид на ЦСКА, на Левски, на Лудогорец, на тези, които са в България утвърдени и с годините са били винаги фаворити. Ако искаме ние да бъдем добър отбор, ние трябва да играем и да побеждаваме с такива отбори като Левски и ЦСКА. Или да играем поне с равни. Един път може да загубиш, естествено друг път може да спечелиш. Запазва се тенденцията Берой да печели повече точки като гост. Сега предстои тежък мач с Лудогорец. Мисля, че този сезон взехме доста точки навънка, да. Ако трябва да бъда точен. Лудогорец някой да го коментирам отбора, знаете за кой става въпрос. Мога единствено да кажа, че ние се опитаме да играем по най-добрия начин, който сметна треньора. И ще използваме нашите силни страни и техните слаби съответно, тъй като всеки един отбор има такива, за да можем да спечелим и да се поздравим с успех. Ние отиваме да играем и да спечелим. Не отиваме въобще като обречени или въобще от сорта на това е Лудогорец, край. Нали? Отиваме просто да изиграем един такъв матч. Не, ние сме Берой, ние отиваме да играем по начин, по който подобава на нашия отбор. Пак Берой е 100 годишен клуб с традиции. Ние мисля, че показваме едно израстване последните 3 месеца, откакто сме в този отбор и ще се стараем да подобрем още по-добре играта и да печелим дори също от отгоре. Защо не? Ми видяхме, че не са победени, губят точки и с Пиремиш, че загубиха равни, нали, и така нататък. Не мисля, че Лудогорец е това, което беше Лудогорец преди може би една-две години. Напълно беше ненадиграем в нашето първенство. Мисля, че сега имаме нашите шансове и трябва да си ги използваме. А това, че Лудогорец ще играе матч в Лига Европа, може ли на вас да ви помогне по някакъв начин в срещата срещу тях? Ами вижте, примерно в България сме свикнали да казваме, че отборите не са готови да играят през 3 или през 4 дена матчове, нали, такъв сгъстен цикъл, но мисля, че Лудогорец през годините натрупа този опит. И имат и опитни футболисти, имат и добра скамейка, която може да замени тези, ако има някакви изморени или някакви контузини от мача в четвъртък за Лига Европа. Така че не мисля, че това може да ни е. Може да има някаква мода, но не мисля, че те ще позволят да, тъй като са догонващи в първенството, ЦСКА са лидери, ще искат да си печелят на всяка цена и ние трябва да се борим за нашето, също ние да печелим мача. Мерси.